Ние сме близначки. Ние сме двами котки. Искаш ли да караме двамата Ауди? Трябва да се преобличеш. Да. Що? Ще го караме ли? Дали ще караме Аудито? Ще го караме ли? Ще го караме ли, ти казвам? Не. Но защо няма да го караме Аудито, като ти не искаш? Ама аз искам да караме Ауди, а не Ауди. Ауди. Искам Ауди. Да, карам Ауди.